българската детска литература, в която Рамбусилев постави златни страници, без които не бива да премине детството на нито едно дете. Роден на 26 ноември 1886 г. в Габрово. От малък отвиква българското народно творчество, приказките и песните, разказвани от майката на писателя. Завършва Априловската гимназия през 1904 г. Започва кариерата си като учител и от читалищен деец в родния си град. През 1906 г. публикува първата си творба «Стихотворението на Косичката». От този момент до края на живота си Рамбусилев сътрудничи на детско-юношеския печат. Междувременно продължава образованието си, като завършва славянска филология в София и правни науки в Брюксел. Но литературното творчество, посветено на децата и юношите, остава неговото призвание цял живот. Работи като редактор в издателство «Хемус», в което се списват изписания «Детска радост» и «Излиза от час» до 1948 година. Сътрудничи постоянно на популярните списания «Картинна галерия за деца и юноши» и списание «Светулка». От първите си публикации в списание «Светулка» през 1906 г. до последния си ден през 1958 г. в списание «Дружинка», Рамбусилев има своето трайно място в нашата детска литература със своите стихосбирки, белетристични произведения до сладкодумно разказаните народни приказки. Творчеството му е изключително плодотворно и разнообразно, но винаги адресът остава един и същ – детето и неговия малък, голям свят. Специално място в него имат сборници с пателанските истории, писмата на Пателанчо до Смехурко, четени и препрочитани от няколко поколения български деца. Тези писма са публикувани за първи път в книжките Пателанчо 1926 г., Пателанско царство, Бате Пателани, Пателанчо Данчо, Пателанчо на село, Пателанско училище и други. Настоящото издание съдържа най-интересните, най-четени, най-любимите пателански истории. Знаем да се надявам, че то ще събуди интереса на малките читатели. В Пателанско царство, сътворено от Рамбусилев, царуват самите деца, славните пателанци и техния любим Бате Пателан. Всяка история е изпълнена с оптимизъм и бодрост, с един открит поглед към света. Пателанските истории са описани с неподправено чувство за хумор. Сюжетът е представен в едно неспирно движение. Римуваната проза тук тя създава онова празнично настроение, което се преживяваме при допера с чудесното. Самото плод-заглавие ни насочват по някакъв начин. Весели писма до Смехурко. Така се е нарекал авторът, но тези истории са завладяващи не само заради римуваната форма и свежият език или заради динамичния сюжет. Във веселите пателански истории се оглежда светът на детето и неговата отговорност към всичко това, което кореспондира с нравствените ценности. Понякога тайничко ще потъгуваме, че не можем да яхнем пръчката и да се върнем в детството, реално и вълшебно. Но за това пък нашите деца са там. Нека ги зарадваме още малко, като им подарим Пателанско царство. Това са кратките думи за автора. Сега, нашето четене предлагам да започне с четене на учениците от втори клас. Макар че те все още, може би, четат по-бавничко, по-трудно и след това ще продължим с големите ученици. Те казаха, че десети клас. Те ще бъдат десети, да. Все още във втори. Сигурно ще бъдат до десети. Сега, аз предлагам да се чели ли сте Пателанско? Кажете ми, от коя история на Пателанско царство да започнем? Коя най-много ви харесва? За училището. За училището, добре. Сега, добре, започваме Пателанско царство. Сега един момент. Село. И сега Пателанско училище. Това ли? Айде да започваме. Айде да започваме от тук. И предаваш нататък, дайте да ви отворя, за да можете и ви да следите къде е четенето. Аз съм 20 клас, много се уча. Сега, искам тишина
Седете, където четете. Лятото се мина, след себе стигна в училище, тръгна моята дружина. Изкоча по двора, цел шум е вдигнал. Един ден аз казах на моите хора: отивам си верни, наши другари. В училище ходя да се науча да чета, да пишат глави напълно познания, Разни. Познания разни. Умът се развиват. Той ли? Да. Продължава.